Кихащият принц. Някога краля и кралицата дали великолепен прием в чест на кръщаването на новородения им син, принц Лорандор. Банкетът се състоял в голямата зала на двореца и били сервирали богата шведска маса с храна, включваща супа, торта, пунш и, разбира се, любимите на всички ягодови сладкиши. Кралицата, като всяка добра домакиня, следяла за всичко на празника и забелязала с известно безпокойство, че на никой от гостите вдясно не са сервирали от ягодовия сладкиш. В този момент главният готвач пребледнял и с тревожен вид се завтекал към нея и прошепнал в ухото: Ваше Величество, ягодовите сладкиши са свършили. Кралицата пребледняла. Значи има много от другите сладки? Да, Ваше Величество. Нека ги сервират веднага. Готвачът се оттеглил и кралицата се заела сама с това. След няколко минути изведнъж проечал нечий глас: Къде ми е парчето от ягодовия сладкиш? Изненадани, всички се обърнали и видели как старата фея на име Малволия стояла изправена с ръце на хълбоците и застрашителен поглед към чинията си секлери. Кралицата се затичала. Много съжалявам, госпожо Малволия, но ягодовите сладкиши са свършили. Искаш да кажеш, че сте направили само колкото за близките си приятели? Веднага ще поискаме да донесат. Ягодовите сладкиши, лично приготвени от кралицата, са само за близки приятели. А за мен, старата и видна фея, простеклер от пекарната, чувствам се дълбоко оскърбена от всички ви. Не! Ще си платите скъпо за това унижение. Проклинам принца всеки път, щом кихне нещо да се преобразява, докато не... И в този миг през отворените прозорци на залата нахлул поривист северен вятър и отвял последните думи на Малволия. Тя щракнала с пръсти и изчезнала пред погледите на всички. Чул се бебешки плач и краля и кралицата се затичали панически към малкия си син, който лежал в своята люлка на подиума в тържествената зала. Принцът направил гримаса и след това изведнъж кихнал силно. За ужас на всички, кралският астролог се превърнал в паркетен часовник. Стража, вземете часовника и го сложете вътре в катедралата. Хората започнали да си шушукат, докато двамата стражи изнасяли часовника навън. Тържеството приключило доста мрачно. По-късно краля и кралицата повикали доктор Пил, кралския лекар. Какво трябва да сторим, за да предпазим принца от кихането, доктора? Принцът трябва да бъде пазен от неща, които причиняват кихане, като лекарства, настинки и черпипер. Трябва да стои в специална стая, в която да не се допуска никой без да е прегледан за настинка и без да носи стерилно облекло. Ако Ваши Величества имат дворец в планината, то отведете принца там, заради чистия въздух. Ами, има една крепост в Златната планина. Мястото е чудесно за здравето. И както беше уговорено, скоро принца бе преместен в крепостта. Годините минавали. Никой не успял да развали проклятието на Малволия, защото условието за това било отнесено от вятъра. За съжаление, самата Малволия също бе изчезнала. Принцът пораснал и станал красиво момче. Добре подготвени учители му преподавали история, музика, рисуване, танци и всичко останало, което един принц трябвало да научи.
но за истинския живот не знаел почти нищичко. Верният му спътник през всичките самотни години бил един пудел на име Полдо, който говорил английски изключително добре. Нямало по-дружелюбно, умно и предано животно от него. Един ден, точно преди 21-я рожден ден на принца, въпреки взетите предпазни мерки, той кихнал 3 пъти. При първото кихане всички кучета в кралството, освен Полдо, станали котки, а котките – кучета. Макар и несериозна, тази промяна била странна и противоестествена. Всички котки излизали, за да лаят по хората и ги гонели по улиците, а кучетата от своя страна стояли в кухнята край печката и дебнели мишките в килера. За да привлекат вниманието на собствениците си, кучетата мялкали и мъркали. При второто кихане всички мъже над 70 години се преобразили в брястове. При вида на внезапната им промяна, хората наоколо ахнали. О, при третото всички фигури от картините в Музея на изкуството оживели. Озадачените фавни, сатири, нимфи, римски сенатори, отдавна починали знаменитости и исторически личности отворили очи. Майчице, какво правя в тази картина? Тук се задушавам. Не знам за вас, но аз се махам. Ей, който излезе последен от картината е Охлюв! И всички се спуснали от картините. Горките объркани кралски стражи всячески се опитвали да ги хванат, да не избягат от музея. Междувременно принца не се чувствал щастлив. Какво мъчение! Не мога да понеса да стоя затворен в тази крепост до края на дните си. Въпреки че бил смел, седнал на дивана и заплакал от мъка. Изведнъж се появил Полдо. Защо плачеш, принце? Оплаквам съдбата си. Не мога да понеса мисълта, че ще прекарам всичките си дни в тази крепост и няма да видя широкия свят. Полдо помълчал известно време. Скъпи принце, не губи надежда. Мислил ли си някога да се посъветваш с стария ми господар, великана на Северния полюс? Защото северният вятър живее при него. Великанът има огромен съндък в палата си, пълен с тайни, които ветровете са уловили. Сред тях може да и ключа към заклинанието на Малволия. Ако ми уредиш топло пълто и 4 бутуша, ще отида при великана и ще го попитам. Наистина ли ще направиш това за мен? Ще съм ти много благодарен, ако успееш да откриеш решение на всичко това. Полдо кимнал радостно. И така на другия ден кралският чивач приготвил на Полдо великолепно пълто и 4 прекрасни бутуша. Той облякал топлите одежди, сбогувал се и се завтекал към Северния полюс. А принца, който от високата си кула виждал всяко кътче на кралството си, го гледал как изчезва зад хълмовете. Нехаен за опасните създания, Полдо прекосил гъстите гори и могъщия замръзнал океан и спрял чак когато стигнал замъка на великана. Когато влязал вътре, заварил великана. Висок, силен жълтокос мъж, с корона от лед на главата и голяма широка мантия, направена от бял мек плат, седнал върху огромен блок от ледени купчета. Негови помощници били поривите. Можем да ги обрисуваме като странни призрачни същества, движещи се бързо насам-натам. А придворните му били вихрушките и бурите. Добре дошъл, Полдо. Какво те води насам? Изтирвам едни думи на феята Малволия, които северният вятър е отнесъл при кръщаването на принца Роландор. Ако имам думите, с радост ще ти ги кажа. Пориви, донесете съндъка с тайните, моля! Двата порива донесли съндъка.
Той бил направен от камък с ледени диаманти по края. В него се съхранявали всички потайности, които вятъра бил уловил, като тайни изповеди, клетви, весел смях и обикновени думи. Със сигурност въгъла на съндъка се намирала и останалата част от заклинанието на Малволия, поредица от малко остарели, прашасали и отнесени във въздуха думи. Думите гласели, докато не намери някоя толкова смела, която да се ожени за него. Защо все женитбата трябва да е решението за всичко? Защо да не бъде, докато не намери верен и предан приятел, като мен, например? Полдо наизустил думите. Много съм ти благодарен. А сега трябва да тръгвам. Винаги си добре дошъл. Полдо напуснал замъка и се забързал към дома. Щом стигнал двореца на принца, се затичал лайки от радост. Отишъл право в кралските покои, където срещнал загрижените му родители. О, Полдо, ела насам, момче. Кажи, откри ли последните думи на изречението? Да, кралице моя, проклятието ще се развали, щом принцът се ожени. Облегчени от чутото, краля и кралицата благодарили на Полдо, като го прегърнали нежно. Започнали да търсят някоя красива принцеса, която да се ожени за сина им. Обаче всички принцеси се плашели да се оженят за него и за голям ужас на кралската двойка отхвърляли предложението. Накрая останала само една, която също била омагьосана. Една фея в пристъп на гняв превърнала кафявата й коса синя и издължила носа й, само защото принцесата не я била забелязала, а се възхищавала на себе си в огледалото. Моля те да ми простиш, не съм искала да те засегна. Добре, прощавам ти. Ще се избавиш от проклятието, ако твой любим човек се отърве от своето проклятие. Довиждане! Тази нещастна девойка била единствената принцеса, готова да приеме бедния принц Лорандор. Кралската двойка нямало какво да стори, освен да приеме. Скоро дошъл деня на сватбата. Принцът бил много красив и завел булката си до олтара. И точно по средата на сватбената церемония на принца силно му се приискало да кихне. Опитал се да го спре, но уви! Щом принцът кихнал, се чул гръм и всички се заоглеждали да разберат какво става. Резултатът от кихането бил странен, защото се случило точно в момента, в който принца бил полуженен. Котките отново се превърнали в кучета, а кучетата в котки. Брястовете станали възрастни мъже, паркетният часовник, кралския астролог, горките римски сенатори, фавните, нимфите, сатирите, знаменитостите и историческите личности се прибрали в картините, а булката отново върнала своята прекрасна и нежна същност, точно както и казала феята, защото нейният любим, принца, се отървал от своето проклятие. Това значило, че и тя се отървала от нейното. Всички били доволни и щастливи и се върнали отново към церемонията, в която се оженили, както подобава. Полдо, разбира се, бил почетен гост, защото той доказал старата поговорка, че приятел в нужда се познава.